тази ни среща, която в много голяма част има дозата на импровизация, но защото си мислихме, че по темата България наш дом не е хубаво да има задължителни точки за изказване. Не е хубаво да има нещо, което да е лимитирано и ограничено в рамка. Идеята е тук всеки от нас да може да си каже кое е това, което прави България наш общ дом, на фона на основните или като на базата на участието на основните представители на етносите в нашата страна. Аз взех думата, някои от вас ме познават, някои не ме познават. Аз съм Ян Янев, в момента изпълнявам функцията на ръководител на предизборния щаб на НДСВ и разбира се така представляваме коалицията в този аспект, заедно с други представляващи, които има коалицията тук във Варна. Идеята на организирането на тази кръгла маса беше на младежите от НДСВ Варна в лицето на Веско Райчев, който предложи да направим този откровен разговор за взаимоотношенията между етносите в България и за това, което ни обединява, които ни помага да живеем заедно на тази земя, а не това, което ни разграничава, разделя или противопоставя. Защото в крайна сметка България е достатъчно малка, за да бъде парчелосвана от противостоящи си и различно разбиращи идеята за общото съжителство тук, на тази земя, помежду ни. На тази наша среща, позволете ми да ви представя, се отзоваха като представители на общностите и аз се благодаря тук на господин Олег Павгарон, който е председател на дружеството Шалом във Варна. Господин Николов, който е представител на ромите, така. Господин Димитър Атанасов Кавури, автор, писател, който също е човек изследващ общностите, етносите в нашата страна. И разбира се, да представя и нашите народни извинете, евродепутата господин Станимир Милчев, който всички вероятно познават и който е човек с траен интерес към проблемите на етносите и който ще даде един европейски поглед върху Европа като мултикултурно пространство. Не на последно място, ако трябваше да ги слагаме по азбучен ред, ще да кажем представител на армейската общност, всъщност на Националния съвет на религиозните общности, господин професор Рупен Крикорян, който разбира се и като той се носи със себе, защото човек националността си не може да избяга от нея. Аз се оформих като някакъв условен модератор, но не държа да задържа тази си функция. Очакваме всеки момент да пристигнат и представители на коалиционният ни партньор, т.е. на представители на турската общност, които да вземат и техните места в нашия разговор. Аз поканих младежа да дойде тук да се присъедини към нас, не пречи, и за да започнем нашия откровен разговор. Позволете ми, за да не започваме с гледната точка на отделния етнос върху това, което ни прави, най-ми се ще дадем първо думата на господин Станимир Милчев да ни каже, погледнато от гледна точка на Европа, как изглеждат нещата в взаимоотношението между етносите. Ние можем ли да се отличим тази малка територия тук на България с нещо специфично, за което позволете ми да дам думата и да открие нашата Благодаря. Добър вечер на всички. Всички ни събират повод, който не е тривиален, не е банален. Тъй като бихме могли да говорим за регионално развитие, за финансовите перспективи на страната, естествено, изключително важни теми. И в същото време в значителна степен банализирани, тъй като самото всекидневие включва тези теми. А темата, по която искаме да разменим мнения, виждания, знания, е много специфична. Няма съмнение по този въпрос. Твърде малко са хомогенните държави в света. Държава, която 100% се изгражда от един народ, с един език, с една единна, вертикално изградена културно-историческа традиция и нищо повече. Твърде малко са тези държави. Второ, и тези държави, каквито има безспорно, и държавите, чието общества включват множество етнически, културни, лингвистични,
и верски групи влизат в всевъзможни съдружия, каквото по същество е Европейския съюз. Вижте как естествено от една страна и изненадващо от друга страна са въвели работите след Втора световна война. Отначало е трябвало да се парира и по възможност веднъж за винаги основната опасност за големи перипетии и за големи проблеми на европейския континент, а именно традиционната конфронтация между държави, групирани около Франция и Англия от една страна и около Германия от друга страна. Всички конфликти са започнали общо взето в тази позната конфигурация, продължавали са дълго, ставали са все по-мащабни и кръвопролитни. И когато на сутринта, образно казано след 9 май 1945 година, всички са се огледали, французи и британци, белгийци и англичани, народите от изтока, от юга на Европа, се предполага, че втория въпрос, след първия, колко траен ще е този път мира, не би ли могъл да се направи по-траен. Това е всъщност движещата сила в политическите среди, които постепенно започват да разменят виждания за това може ли да се измъкне капсул-детонатора под европейската общност, която още не съществува. Затова са и малко държавите създателки на Европейския съюз, затова бавно на отделни фази става разширяването на Европейския съюз. Той апропо стартира като едно сдружение за контрол, добив и експлоатация на въглищата и метала в винаги спорната област на Елзас, Лотарингия и на Рурския басейн. Според тогавашните параметри на формирането на властови възможности, въглищата и метала са били стратегически суровини номер 1. След тях, естествено, петрола, дървесината, каучука, памука и така. И са стигнали до един прост, но гениален извод. Ако се направи съвместна форма за експлоатация на стратегическия ресурс и за контрол върху него, естествено, че нито една от изброените държави няма да може да формира надмощие и оттам желание да властва над останалите. Естествено, ние говорим за следвоенния период, за една Европа, която е в развалини, за една Европа, която още не знае желязната завеса колко плътна ще бъде и колко дълго време ще разделя изтока на Европа от запада на Европа. Но есенцията на тази идея всъщност съществува, пробива си пъти